Здравейте, мили хора, с вас е Илияна Карастоянова. Днес ще поговорим за чувството да изпитаме хармония и свобода вътре в самите себе си. За да можем да се чувстваме свободни, за да можем да бъдем в хармония с себе си, това, което трябва да направим, е да се запознаем с нас и с нашия вътрешен свят. Звучи много лесно, но всъщност ние наистина не се познаваме добре. Затова в нашия живот най-важната крачка, която трябва да направим и която е необходимо да направим, не защото е задължително, е да се запознаем с себе си и защо реагираме по определен начин в определени ситуации. Много често ме питате за агресията и как да се справяме с нея. Най-общо казано, мога да ви кажа, че агресията може дори да не започва от вас. Нейната причина може да е много назад във времето, във вашия род, да се е случило нещо наистина трагично като инцидент и вие без да знаете тази случка, която се е случила назад във времето, във вашия род, във вашето семейство, да изпитвате агресия, чувство на гняв, на вина за нещо, което дори не разбирате. Само че то ви е познато по един друг начин, по една кръвна линия, която не може, в момента няма как да ви обясня, защото това е една наистина много дълбока работа. Но най-общо казано, зад агресията стои страхът. За някой това може да е страх от изоставяне. За други това може да е страх и чувство на вина, че не може да се справим, че не можем да продължим, че не сме достатъчно добри и затова, когато се случи дадена ситуация, която ни вади от обувките, меко казано, ние реагираме по този начин чрез бягство, чрез тръгване, чрез агресивно поведение, защото това е единствения начин, който ние познаваме да реагираме на дадена ситуация. По този начин ние сигнализираме на човека отсреща всъщност, че се случва нещо с нас, но не знаем как да го отработим, то да стане по нормална, чиста, добра форма. Затова реагираме доста агресивно на много ситуации. За да бъдете в хармония с себе си, означава да си позволите да се познавате, да си позволите да рискувате и да си позволите да правите вашите избори. Защото много от нас слушат останалите хора какво мислят, кое е правилното за тях и реагират по този начин в собствения си живот. Но въпреки това остават неудовлетворени, чувстват се като затворени, задушени, не знаят как да продължат живота си напред в хармония и красота и в така както са си го представили, когато са били деца. Наистина, за да бъдете свободни, това означава да работите с себе си и с вашия вътрешен свят, защото никой освен вас не би могъл да го направи. Как знам за този път ли? Зная за този път, защото когато започнах да се запознавам с себе си, може да ви звучи много смешно, но всъщност аз разбрах моето поведение на някои ситуации на какво се дължи. Кои са моите страхове, кои са защо чувствам вина и така нататък, но това е моят път и аз съм минала през него, за да мога днес да работя с хора като вас, които търсят себе си, искат своята вътрешна свобода, своят вътрешен мир. Да живеят в хармония, да живеят спокойно, да живеят разбрани, да бъдат чути. Затова това, което трябва да направите като концентрация, е да се концентрирате в самите вас, да знаете, когато се случва едно нещо, защо реагирате по определен начин, да видите кой е вашият страх. Много странно може да ви прозвучи за вас, че агресията е свързана с страх, чувство за вина и така нататък, но тя е точно това. Тя е параван на онова, което не иска да излезе и това е нашата защитна реакция. Ние агресираме, защото не знаем как да реагираме на тази болка, която идва към нас. Аз съм Илияна Карастоянова и съм психолог и треньор по личностно развитие и точно по този начин работя с моите клиенти. Те търсят своята свобода, как да бъдат щастливи със себе си, как да вървят по собствения си път и тъй като те са наясно, че аз вече съм минала този път на своята вътрешна свобода, да мога да изразявам себе си и такава каквато съм, без страх, без чувство за вина, затова се свързват и с мен. Ако и вие сте един от тези хора, искате да почувствате вашата вътрешна свобода, светлината вътре във вас и да живеете без агресията, т.е. страхът от това, което идва и това, което ще бъде, незнанието какво ще бъде утре, можете да запишете своя час при мен, за да поработим заедно и да отработим някои модели, които не са добри за вас, но са единствените, които познавате. Аз съм тук за вас. И така, ако не сте разбрали, зад агресията като цяло стоят нашите страхове, нашето чувство за вина. Това ни кара да бъдем агресивни. И когато се научим да отработваме
тези чувства, ние ще можем да бъдем спокойни и свободни да вървим напред. Ако това ви докосва и е близко до вас, запишете своя част при мен. До скоро, мили хора, бъдете слънчеви, свободни и се обичайте. Аз съм тук за вас.